как да стъпа сега. Сега тук се събуваме боси, това е условието. Не с чорапи. Лъжеш. Не с чорапи. Добре, айде. И аз съм бос, нали? Не. После се събуя аз. Аз да участвам ли? Аз съм слаб на тая игра. Така, пичове, тук сме с Теди по бели гащи. Боси. Що сме боси, що сме по бели гащи? По бели гащи сме, защото е жега. 38 градуса. Докато го снимаме това клипче, едвам държа микрофона. Тя Теди е свикнала вътре на колко градуса е климатика? 16. На 16? 17, да. Много студено. Екстра. Аз като долу при вас настръхвам във Волк. Така, тук ще направим една игра. Теди от Испания, с които тази вечер играят срещу Англия на финала. Обикновено ходи с една тениска на Испания, Да. но сега е с бяла. Що си с бяла? Защото другата е за пране. Да, тя трябва да се периодва на... Чат. Тя от такава материя от тия, дето... Да, за неприятни. Сега, те няма да караме да прави нищо сложно, освен на 21 да изкара поне 30. Нали? Лесна работа. И ще вземе Мартин Наргелиста, който вътре сега има работа в заведението, но ще го изкараме на жегата, който е футболист бил, нали? Играл Някъде, да. в Витоша Бистрица играл. И аз също ще поиграя, аз съм в Драгалевци съм бил футболист. Тоест, горе-долу с Мартин сме на едно ниво, а Теди е била футболистка на PlayStation. Нали? Даже и там да си била. Добре, ако Теди изкара повече, Испания става европейски шампион. Това е нашата прогноза. Нали? Другите използват Октопод, Козак, какво беше още едно друго, което трябваше да отиде, Магаренц или беше да лиже там, да. Ние ще използваме Теди. Ако Теди изкара повече от Мартин, директно си завадите за Испания европейски шампион. Ако Мартин изкара повече за Англия, аз съм съдята. Да. Демек ми кажеш, че съм магаре. Не исках да го кажа аз това нещо, но така прозвучава. Добре. Теди не е магаре. Теди е... Тя работи като вол тук в заведението. Да. Така че шефчетата и Светлю, да знаете, че трябва да дигнете заплатата поне с 30%. А после се разберем. Да. Добре, айде гледайте го този епизод, защото е много як ще стане. Ти кажи нещо, преди да почнем. Какво? Какво? Нещо кажи. Нещо. Гледайте ни. Гледайте ни, Гледайте ни, Заповядайте при нас. Да, заповядайте във Волк, където може да си запазите маса до телевизора и да си гледате до вечера мача финала. Англия, Испания. Започваме с Теди. Ако Теди изкара повече от Мартин, Испания става европейски шампион. Ако... Кажи здрасти. Здравейте. Така. А ако обаче Мартин изкара повече, англичаните стават европейски, което е много крайно вероятно, нали, да стане. Все пак. Да видим. Давай, Теди. Добре, преби ме, дай втори опит. Сега Мартин, който е известен с това, че прави... Какво правиш? Наргилета. Страхотно, да. С вкусна... Какво става тук?